няколко дума искам да кажа, който съм аз. Аз работя по дизайна на демо, вече 7 години, професионално съм в това. Както повечето, ако не е всички от вас, съм запален геймър. Обожавам да играя игри, играя игри от много дълги години, играя компютърни игри, конзолни игри, всякакви такива. И това като цяло помага да обърна внимание на как на дизайна и на начина, по който това се свързва от игрите. Най-малата публика. Така. Да. Започна гейм-офф като QA, което ми даде един добър старт да видя девелопмент процес, както Боги. С това ми даде една различна визия и желание за начина, на който гледам на развитието и създаването на игри, което ми помогна да продължи в годините и в момента да достигна до позиция, в която контролира и менеджвам горе-долу почти всички дизайн, почти всички проекти на цялото студио. Ако не знаете за GameOps, няколко думи, компанията е вече 15 години на пазара, ако не се лъжа. Занимаваме се изцяло, предимно с мобилни платформи, от Java игри, които може да видите на отгоре, до iPhone игри, които са вече по-нататък. Имаме, разбира се, и за 3DS, за Nintendo Wii и да разни други такива платформи, но те са по-голяма рядкост, ние сме предимно мобилна компания. Това е много малък списък от игрите, които компанията издава. Компанията е френска, имаме адски много заглавия. Не бих могъл да ги събера на 3 страници, като тук аз бях опитал в началото да се признавам. Така, но от всичките тези игри, които имаме до момента, аз лично съм работил от 4. Това не работи съвсем правилно. Добре, сега ще ви се извиня нещо, тъй като малко на бързо стана си фигуръчна към презентацията. Има малко обработка и няма да се не се пуска в катапорта. Да, малко импровизация. Така, върху тях аз персонално съм работил върху 4 игри. Не бих казал, че те споделят нещо общо между тях като жанр или като принцип, което ми помогна да науча много за различни типове дизайн и как да се процедира в различни перспективи. Като, например, първите две игри те са за Java телефони, ако си спомняте K750K800 Sony Ericsson преди 8 игри, всъщност. Да, много популярната тогава. Това са игри за тях, платформа и мини-игра за германския пазар. Оттам нататък се минава вече на по-сериозното, което е Third Person Shooter, което е за iPhone, да не купим такова време, което е за iPhone. Това беше близнато четвърка дня, лично съм сигурен. И последния проект, който може да играете на iPhone, Android и Windows Phone World of Tanks. Валете си го днес! Така, което е стратегия, премиум стратегия. Живеем в света на премиум игрите. Безплатните игри са три значително по-добре, отколкото платените, по редица причини. Една от тях няма една фамилията пиратство, DRM-ки, както си така нататък, което просто ми пушва и бута проведена на този посок, така се пушва и не са три на този посок. Тези игри създават и създаваха целият пример с едно много голямо предизвикателство, се научи как да се развиват и се предават процеса, макар и за мобилен пазар, да се използва абсолютно пълноценен процес, който бих използвал и дори в AAA заглавия или в някакви по-големи проекти. Това е много готино! Така, но сега нека поговорим за гейм дизайн. Какво значи това? Дизайнери много, всякакви различни разновидности, това трябва да се знае, преди да преминем към основната. Трябва да знаем, че има всякакви типови дизайнери. В един проект, когато се работи в голяма компания, която работи аз в момента, ние разполагаме с много видови дизайнери. Например, UI дизайнери. Това са хора, които отговарят за интерфейс на играта, отговарят как изглеждат визуално блокчета, бутончета, слайдерчета и тези неща. Може да отговарят за левел дизайн, ако играта предразполага за такъв. Може това да се работи на скица. Ако е VD платформа, дори за 3D, може да се работи на 3D софтуер. Това, например, е SketchUp, Google SketchUp, много добър дизайн софтуер за 3D прототипиране. Оттам нататък вече може да говорим за системни дизайнери, които работят върху детайли, върху системи на игри, като например combat механики, различни customization механики, дори economy механики на момента, в момента за сегашните freemium игри, които ни предлагат микротранзакции, как да работят тези микротранзакции. Това също е една по-комплексна система, която си способна да бъде развитие. Разбира се, може да говорим отново за economy дизайнерите. Това са number crunchers,
занимават с числа, с анализ, с статистики. Както разбира се, може да говорим и за нанатив дизайн. Хора, които се отнасят за характери, за история, за развитие между персонажи, за какво ще се отговори много чисто наративната форма на това. Пример, тук виждате, тук не са заземни. Това е не са за някакви. Аз за чей. Така, какво обаче означава гейм дизайнер като цяло? Това е абсолютно всичко, взето заедно. А в Game World, тъй като ние сме в по-локален пазар на мобилна платформа, гейм дизайнера доста често му се налага да се занимава с всеки един от тези стейджове, които ви изборих нагоре. Което предполага, че трябва да се мисли доста по-обширно към дизайна на една игра, но все пак да се осъзнава какви са различните категории, в които трябва да се работи и в които трябва да се процедира. Оттам нататък имаме поръчен цикъл на девелопмента на играта. Изграждане на основния дизайн, за което се говори, че се говори за механика, зависи каква ще е играта, какво ще се развива в нея, как ще работи това. Изготвяне на ресурси, програмиране на тези механики на бързо, след това тестване. Тук много нещо ми се върви за тестване обаче. Тестване на! Както казах, много набързо стана всичко, явно да се е копирало правилната презентация. Ще ме давате, ще опитам да запълна дупките, за да не си да го обикаме, защото колеги ще е предъзнаха малко повече. И така, тестване на продукта, за който говорим, за играта, за която говорим. Това може да бъде, разбира се, всяка форма игра. Без значение от тип, без значение от жанр, като говорим за абсолютно всичко. Важното е да се тества и да се итерейтва върху процеса, който предвидваме на механиката. Вече говорим за итеративния процес на гейм дизайн. Това е много казано процес, който не винаги обаче може да се случи, особено когато говорим за специфични срокове, или за специфични дедлайни, или за крънчвате определени хора. Та, гледам теб. Аз. Така, защо? Защото това малко ли много отнема повече време, отколкото трябва да се работи бързо, но естествено има позитиви и негативи, които ще говори малко по-нататък. Когато говорим за дизайнване, може да се ползват много инструменти. Един от най-популярните Unreal Engine 4, top-notch game design tool, за който може дизайнер без помощта на програмист да направи какво ли не. Може да прави чудеса, прекрасни магии и неща да хвърчат, да летят, да се потапят и така нататък, защото господата от Epic Games са постарали да дадат възможно най-много тулове за развитието на тези неща и с помощта на тях да се постигнат наистина невероятни резултати. Подобно CryEngine, шадото на CryTech, да го наречем, което е по същия начин тул насочен към стримлайнване на дизайн процеса на една игра. Разбира се, тук не говорим само за дизайнери, говорим, че има и програмисти, които много силно работят в целия този цикъл, но това са два тула, които много помагат на дизайнери, защото ни дават големи възможности. Това говорим, разбира се, за по-прости енджини, за по-прости тула като Unity, най-вероятно доста от вас биха ползвали това в следващите дни, когато ги бъдат на вашите дни. И има нещо още по-семпо, GameMaker. Не знам колко от вас са запознати. Могат да се правят много спокойни перформанчета, много бързо, много лесно. За начало могат да се правят всеки експерименти. Но най-важното, което всичко трябва да знаем, е, че единственият тул, най-големият помощ на дизайнера, моля ви картията. И една игра винаги трябва да започва от най-базовата си основа, която може спокойно да се изобрази на моли картия. Това означава, че каквато и да играта, дали да е 3D платформа, 2D платформа, first-person shooter, RPG, action, tactical, не знам, нещо си, то може да бъде прототипирано, може да е разработено с тулове на хартия, с зарове, с пионки от монополи, с пари, всякакви такива неща, които да помогнат това нещо да се работи преди да започне същинския процес, преди да започне да се инвестира времето на други хора, които се отнема време за изготвянето на Art Assets, отнема време за изготвянето на код и така нататък. Когато вече говорим тук за итеративния процес,
и да приемем, че започваме от молитва и хартия, като се говори за основно три стежи. Планиране, прототипиране, евалюиране, повторение на цялото това нещо. Защо молитва и хартията е доста добър тул? Защото това е нещо, което отнема малко време следователно да се изготви. Отнема известно сравнително малко технически познания за един дизайнер или един наблизащ дизайнер, който иска да пресъздаде своята идея, но не разполага с техническите умения, например, за да работи с един професионален тул. Молитва и хартията е едно добро начало, за което започваме да говорим и за креативния процес. Когато говорим за цикъла на процеса, винаги трябва да се знае, че тестването е неизменна част на този итеративен процес. Каквото и да сме направили в началото за този даден дизайн, то никога не е перфектно. Особено първите неща винаги подлежат на грешки. Тези грешки ние не сме задължени да ги видим, в повечето случаи даже не можем да ги видим. Ние създаваме нещо, което поставяме се на една стена така хубаво в пълен екран, наслаждаваме се и казваме, това е страхотно. Обаче след това виждаме примерно някой, който е да речем на дъното на ръжицата и казва това е тази гадост. Защо е тази гадост? Трябва да разберем защо, къде е проблема на това нещо, как може да се работи в посока на отстраняване на този проблем и как да работим всъщност към крайната цел на един дизайнер, на един такъв продукт и това е забавлението на потребителя. Или както имаше едни колеги, бяха го казали в тяхна презентация, where is the fun? Трябва да знаем къде да играем, къде за да можем да закачим своите потребители към тази игра, за да може да им хареса, да може да се наслаждава. Така, оп, тук беше тази сериозно. Това ще го игнорирам. Аз ще го беше говорим за плюсове и минуси. Добре. Така, сетка се, какво става. Говорим вече за плюсове и минуси. Итеративният процес по цяло отнема известно време, защото тестването се предпочита да се прави с хора, които са, така го кажем, малко не съвсем свързани с двигателния процес. Те могат да дадат по-обективен начин и по-обективен поглед на този продукт, който се опитваме да създадем, което означава, че трябва да имаме времето, което да отделим да подготвим нещо, което те биха разбрали, което те биха използвали, биха осъзнали как да го употребят, за да може да дадат адекватен фидбек, разбира се, за това нещо и да направим съответно заключение, правилните заключения. Много големи компании правят на много ранен етап всякакви различни фокус групи. Това е една от най-популярните примери, например. Те правят събиране на биометрични данни от хората, които им тестват продуктите си. Те съставят си хората фокус тестери, така да наречем, на едни столчета, снимат ги с камери, дори им снимат зеници, реакция на тялото, докато те играят тяхните продукти. Вие сами знаете, има един термин, надявам се някакво от вас да са го чули, valve time, което означава, че за тях една минута може да е 20 години или повече. Никой не знае какво е valve time, за жал се още, но се използва доста голяма сила. Защо? Защото в повечето ситуации те влагат много време и инвестират много в девелопването на целия продукт, за да стане възможно най-достъпен за възможно най-голяма част от хора и да си бъдем напълно честни, тук говорим вече за пари. Когато имаш повече потребители, които повече харесват твоя продукт, толкова с повече си продава, разбира се. Така, плюсовете на това нещо са тези неща до сега, които изборявах. Продукта може да бъде по-изгладен по-бързо, на по-ранен етап, за да може да се постигне един по-завършен вид, когато започне същинския девелопмент процес. Когато говорим вече за изготвяне на асети, неща, които отнемат известно време, на изготвяне на код, който колкото по-малко се променя общо взето, толкова ще е по-добре и за проекта, за изготвяне на механики и така нататък. Прототипирането е много важен цикъл на това нещо. Итеративният процес, извинявам се, е много важен цикъл за цялото това начало. Какъв е негативът обаче? Времето, което това нещо отнема, в повечето ситуации, дори си го признаваме в компанията, в която аз работя в GMO, отнема повече време, отколкото ние можем да отделим. И заради това, това се взима по по-къси пътища, такъв процес се взима по по-кратки пътища, така да го кажем, за да можем по-бързо да стигнем до крайния резултат, който искаме да постигнем. Един пример, който е надолу в тази презентация, но не точно тази презентация,
Но е от колегите от Playmobil. Това е една компания, която се занимава с всякакви типове игри. Те се опитаха да направят някакви мобилни игри, имат различна доза от настони и даже книги игри, ако не се лъжи преди време. Те създадаха една дизайнерска игра, която е дизайнерски, така да кажем, прототип игра, който е много интересен пример за итерация и базово създаване на концепция на игра. Тук говорим малко по, така да кажем, по-абстрактно, защото не ви дам директен пример с игра, която сме разработвали или както или игра, която в момента се прави, а ще се опитаме да говорим за създаване на игра от най-базовия прототип и това е парти игра. Те създадоха игра, която се казва Копка на главата. Тя трябва да е малко по-пръхът. Така, това само да дам малко кредит. Създателя на Playmobil, на Playniac, извинявам се, на Playniac. Роб Дейвис, човек, който представя тази игра на много места по света, много популярен продукт. Така, играта се казва Копка на главата. Това само по себе си, така само да кажа отново, снимка, копирайт, да нямаме проблеми после с някои или нещо. Така, играта е много базова, много простичка и се отнася за, ако и какво ще стане, ако имаш котка на главата. Тази котка скача от глава на глава. Затова е парти игра, защото трябва да има повече хора да си игра. Това аз не съм го пробвал до сега, ще ми е много интересно да го пробвам с вас, ако искате, желаете, разбира се. Искате ли? Да? Не? Супер! Нямаме котка, колко си имаме. Имагинарна, така да го кажем. Значи, сега ще го пробваме. Не съм го пробвал да си признавам, даже и когато четах за това, беше ми много интересно и на тях ми било много интересно да бъдат. Но, сега ще говорим за това. Котка на главата, играта е много проста. Един от вас, произволно, избираме, ще има котка на главата, която естествено ще не ви даваме, защото няма помощни продукти или котки, за жалост. Има котки. Много котки. Сега да занимаваме щети по главите или да направим нещо на котката, да някой каже после тормозни животни, хайде не са. Така. Тогава избираме втори играч, който ще има мишка на главата. Ще имаме една котка и ще имаме една мишка. Правилата за котката са, че човек с котката трябва през цялото време, докато котката на неговата глава, да казва котка. Котка. За да предаде, за да скочи тази котка на нечия друга глава, той трябва да стане и само да се потегне и да потупа някой друг по рамото. Тогава котката прескача на неговото рамо и другия трябва да започне. Значи нашия човек, който е бил с котка, сега спира, който е с котката в момента, започва котка и така. Същото нещо се упражнява и за мишка. Мишка. Потупваш човека, той започва да повторя и да протече и така. И са целите на тази игра. Ще имаме период от време, да кажем, 2-3 минути, може би 5 минути. Хайде да го кажем 5 минути в момента, защото първо защото не съм го пробвал, не съм сигурен какво ще стане. Ще е малко хаотично, ще има надвикване котка, мишка, може би ще трябва да резетнем и така нататък. Но както казваме, това е цялата идея за тестване, това е цялата идея за фидбек. Ще имаме 5 минути, в които тези 5 минути целта е мишката да избяга от котката. Като което това се случва с потупване по рамото. Ти потупваш нещото, което ти е на главата, скача. Мишката печели, ако в края на тези 5 минути, и реально малко не съм повече за 3 минути, тя не бъде хваната. Котката ще спечели обаче, ако тя успее да хване мишката, което ще се случи, ако човекът, който текущо е котката, на него бъде му дадена и мишката. Когато един човек бъде потупан от двете страни, от едната страна котка, от другата страна мишка, играта приключва, той трябва да стане, казва Game Over, това си приключва. Така. Разбрахме, надявам се програта, пак повтаряме една котка, котка. Една мишка. И се опитваме да хванем мишката или мишката да избяга. Така, ако всичко ни е ясно, въпроси? Да. Може да участваш, там няма, не знам как ще ни изместим. Аз
изиграем някакъв концептуален проблем. Играта сам по себе си няма цел. Тоест целта му се променя. Това е арт игра. Играта е създадена. Тоест, ако имаме 20 играча и 11 искат котката, аз печелиш, печели винаги. Зависи ако можете с 20 играча да съдат къде мишката през цялото време. Която също през цялото време не се движи. Так, так мога ти да. Да, да знаме, че това е хората игра, която да се дава с идеята да забавлява хора. След това ще минем и до заключението за това нещо. Майте говорим за как може да минем от парти игра, дизайн, към фактически продукт. Даже и вие ще бъдете, надявам се, изненадани, после когато стигаме до там. Но, някакви други въпроси? Тогава пробваме. Да видим какво ще стане. Така, котката ще бъде това момиченце, което извинявате. Зие, вижте се котката. Хайде да кажеш котка. Справете се да пробваме. Котка, котка, котка. Котка, котка, котка. Сигурно трябва да се чува. Котка, котка, котка. Да. Не, чакайте. Момента с лакоми фоли. Това е мишка. Давай, така. И ти ще бъдеш мишката си за рамка. Да. Искаш ти? Можно? Да. Добре, да, справи се. И мишка. Мишка, куча, пазъл ерор, мишка. И сега давайте. Мишка. Както сами видяхте, повечето хора не бяха съвсем ориентирани. Те се опитаха да намерят човека. Мишката и котката се разминаха буквално през един човек. Енгейджмента, който хората получават от тази игра, не е толкова от концепцията на играта. Но, както сам каза, това е наистина флоуа, който трябва да се локализира и да се поработи. Когато говорим за тази специфична игра, за котката и мишката, това е много базова концепция, много семпла. Но надявам се да ви е било сравнително забавно да го пробвате. Може да го пробваме даже отново, ако сега вече сте малко разбрали правилата по-добре. Искате ли да го пробваме отново? Няма ретеншън! Точно така. Но, както казвам, когато имаме прости правила, тези правила писват в гърса. Интересът е временен, докато не се осъзнае какво се случва. Тогава вече започваме с итеративната част. Аз виждам фидбек от вас, вие се добавлявате инициално за инициатива, в началото, така да го кажем, защото ви представям нещо ново, нещо с което да се забавлявате с хората около вас. Но, няма ретеншън, както някой там сподели. Какво можем да направим от тук нататък? Можем да променим правилата на играта. Да ви сложим ключ. Правилата на играта. Може да променим вече правилата на играта. Може да добавим сирене, което да е допълнителна цел за тази мишка, която да гони като специфичен гол. Сиренето да се пренася по специален начин, не както котката и мишката, може да е по-тайно, може да е с физическа репрезентация сирене, се размираш на същитуха. Може да добавим слон, който да се отблъсква от мишката и да разблъсква, да размесва котката. Може да добавим куче,
което да прави подобно също нещо с котката и така нататък. Това е итерацията, на която се прави на базата на фидбека, който ние дизайнерите получаваме от потребители, които сме всички, включително и дизайнерите, ние сме потребители също в някакъв момент. Итеративният процес, разбира се, за мобилна или за компютърна игра е малко по-сложен, защото механиките, които там работят, са по-различни. Но, примерно, ако погледнем тази sample party игра, според вас бихме ли могли да я обърнем в тинтален вариант? Аз също мисля, че бихме могли да обърнем дигитален вариант. Това ще трябва да мислим. И виртуален даже може да се обърне. Тук вече трябва да помислим върху нуждите, върху които се работи, върху които ще работи дизайнът. Ако говорим за игра на мобилна, на мобилна платформа, това може да е ориентирана игра към един човек. Един човек според вас може да играе там. Не, не. Що да не може? Може да го без GPS да си гонят в тия модел. Едно от основните неща в дизайна, които трябва да се има на предвид, е, че котката и мишката всъщност са обекти. Те са едни виртуални обекти в този свят, които нямат специфична принадлежност. Аз ви казвам, че те са котки и мишки, но те могат да бъдат топче и провъгълни, че могат да бъдат къща и планина, могат да бъдат абсолютно всичко. В този контекст и в този вариант на итерация на развитие, ние можем да направим съвсем лесно такава игра, която да бъде под формата на пъзъл. И вие предполагам, че повечето от вас са играли Fight Fall Games, които са. Има начало, след това се въртят едни тръбички и докато настигнете до края. Повече Fightful Games имат итеративни такива процеси, които позволяват да се достигне до специфична цел, което вече един човек, ако си представят всички, вие сте една тръба, която вие решавате на къде да тръгне. В този контекст котката и мишката може да прехвърлена в един от най-базовите гейм концепти, които съществуват много години. Общо взето, това е идеята на итеративния процес на дизайн с много набързо изгъстен вариант, казвам. Да се създаде концепция на игра, която да може да бъде представена също смилаемо към потребители или към приятели, към познати. Даже в един бар, както хората от Клейния бяха споделили в една тяхна презентация, че са пробвали да направят тази игра в един бар, да видят какво могат да променят в нея, какво могат да итерират в нея, какво могат да направят допълнително отгоре. Не е задължително да са познати или непознати, по-важното е те да са малко по-абстрахирани от работния процес, защото фидбекът, който се получава, винаги е малко по-различен. Ако имате възможността, разбира се, за по-детални фокус групи, които са вече от сорта на, както ви дадат пример за Valve, геометрични данни, които са там горе на фокус групите, или по-нормални фокус групи, които събират 5 човека, дават им това нещо да се играе, те се забавляват, играят, после събират коментарите, обработват информацията и се правят успоредно с това промените върху групите. И общо взето това беше нещо, което искам да изпълня. Много сгъстен вариант, с малко щупана презентация, за което се извинявам отново. И така, въпроси? Това е била най-добрата презентация на света или най-смотната да извършена презентация. Някой нещо. Добре, значи няма презентация. Ами окей, добре. Благодаря. Не,
Може, тук говорим, че в момента нямаме възможността да го направим, защото условията на играта не го позволява. В момента условието на играта беше, че има една котка, една мишка и на базата на това итерираме отгоре как да развиеме този процес и заради това и цялото упражнение. Естествено, че може да се комбинират. Ако си играят това 10 пъти, се разберат хората, се настроят тази игра, губи своят смисъл, но точно тук говорим за итеративния процес. Ние трябва да направим играта, така че да бъде интересен за 10 пъти. Котката и мишката казват котка, защото ти като кажеш котка, не можеш виж точно откъде идва мишката, за да насочиш на там котка. Да, това е част от заигравката ми с цялата игра. Павилиони твърда, че това не е игра, защото няма се види за лица години, няма една, няма пело, знае какви правила, зависи кой игра. Това е, всичко е игра, какво е игра? Трябва да има победители, за кой е правила, че това става. Тук няма победители, за кой е правила. Има победители, за кой е правила. Зависи от правила, че това е Кой печели в игра на матч 3, например, да изпочваме от последната игра, които са в момента, като се дозабираш джемчета? Кой печели? Аз, Алекс, 3. Как те жерат? Няма какво да шутим. Това е също, няма да се казваш. Идеята на това е как можем от нея да развием нещо, да развием нещо с цел. Това е основната мотивация. Това, което казвам, е това, но все пак е игра. Прав се, че няма специална свечница, спечели за практически, но това е партията. Може да спечелят 5 човека, защото се радва, че котката спечели, може да загубят всички, защото има за това част от първоначалния дизайн си почва. Значи въпросът ми е такъв. Започнат ти итерации, какво трябва да имаш готово в самото начало, за да можеш да започнат итерации? Защото трябва да кажеш на хората, не можеш видиш с лист, като ти им кажеш, това ми е идеята за игра, какво мисля тук. Ще ви дам директен пример как започваме да работим върху играта, която аз много силно промотирам все още. iPhone, iOS и Windows Phone, говорят тази. Good. Не Good, мърчи там. Така, да, пример, който бих дал с това. Ние започнахме с основните дизайнерски решения, първо естествено се избира какъв жанр тази игра ще отиде, какво искате да развиете. Нали, не може просто да се започне да се рисува нещо. Ние знаехме, че ще направим стратегия, знаехме, че ще развиваме стратегия, оттам нататък вече се мисли с идеята за дизайна, който тази игра ще предразполага и това е фримиум дизайн. Тази стратегия с фримиум дизайн е факт, истината ние живеем с нея, съжалявам хора, това е тежката истина. Така, оттам нататък това, което направихме е в продължение на няколко седмици, имахме няколко големо форматни листове. Господин Никола. Господин. Добре, инженер Ли Стоянов. Така, даже той ще подходи, това беше човек, с който да организираш. Това ние бяхме нарисували буквално на ръка тази карта, на която ние искаме да развием тази игра. Картата съдържаше терен, реки, планини, нещата, които бяхме решили, че ни трябват, за да направим тази стратегия. Естествено, че ние преди това имахме идеята, че ще правим развитие с строеж на сгради, с експандване на тази карта и това вече от там нататък трябваше да видим какво ще накара човек да експандне, какво ще накара човек да строи повече, какво би искал да направи повече човек, когато си погледне този целият терен. Но основната част е, че все пак трябва да се започнат базовите елементи, които могат да се реализират на тия. В ситуация с Лобода Делос, която е стратег МА. Започнахме много като тейблтоп. Да, започнахме много като тейблтоп. И ако погледнете един тейблтоп игра, не е абсолютно невъзможно да се конвертира в една пълно правна игра, даже има доста примери такива. Близък Хардстоун, това се върши с тейблтоп. Как е сон? Много са примери за тейблтоп игрите, но както и да е, ние започваме от основните елементи, които ще трябва да развием тази тейблтоп игра. Бяхме направили няколко броя сгради, бяхме направили терена, бяхме си изготвили някакви основни правила, как ще се строи, как ще работи това нещо.
и там нататък започва да се разиграват различни вариации, за да се види къде трябва и какво трябва да се промени. Дали терена е подходящ за тази ситуация, дали не представлява голяма пречка при строежа, дали това нещо няма да се създаде грижа за нещо, което няма да е видял. Тук вече са много конкретни за неизпишни ситуации, които се пораждат от проекта, който се работи на конкретно. Надявам се да съм дал някакъв по-разбираем отговор. Да. Вместо ли да се финансира игра, която вече е близо някакъв жанр, който е установено успешен на пазара, отколкото да се финансира нещо съвсем абстрактно, като котки и мишки? По принцип е много трудно и даже и колегите, които говорят малко повече за тази част от Excel Software, те ще го потвърдят, малко по-трудно е да се финансира абстрактни геймплей, абстрактни игри, така го кажем. По принцип не е съвсем моята специалност да говоря за това, но съм запознат, че такива неща се приемат с по-голям риск. Тук, когато говорим чисто финансово, по-голям риск означава по-малко възбуждаемост за този, който иска да ти финансира продукта. Което означава, че макар и утвърдена механика или утвърден геймплей, би могъл да ти донесе по-голям шанс за успех, отколкото не е утвърден такъв. Много директният пример, отново Match 3 Candy Crush Saga на King. Това е нещо, което е около 20-30 години, направят си на всеки. Те правят невероятно количество пари на ден, точно с това, че имат sample елемент с много приятна презентация, който е много, да го кажем, общ за много голяма част от хора и заради това много игра и трябва да ги привлича. Но това защото играта е интуитивна, по-скоро отколкото защото това е било популярен жанр, когато те са. Играта е интуитивна към много голяма част от хора, защото много голяма част от хора са запознати с този жанр най-много. Дори нашите родители и баби и дядовци са някои да са виждали това нещо. Може да видите, имаше една теория, че игрите, фримиум игрите предимно са ориентирани към housewives. Жените, които готвят, правят нещо и през това рано обаче държат телефона. Да, много се заеди. И така. Същото нещо може да видите в игрите на King и по-популярните игри, които са в топ класацията на iOS чарта, например. Те са съвсем прости, те са съвсем семпли достъпни и имат минимална доза оригиналност в тях. Много минимална доза. Много се губи време. Още не се губи. Точно така, те са малко и много таймуестери. Значи да говорим и за специфична база на потребители. Естествено, целият град така. Естествено, когато се създава една игра, се работи на тази аудитория, защото иначе ще е много безцелно целият този процес. Тази таргет аудитория трябва да се идентифицира в началото, за да може да знаете какво да развивате в последствието. Но точно така в минало ги да ни такъв нови текст на тегло, който се казва Skin and Box. Да. Кой е злоя? Просто е психологически термин, operant, или другото, което се казва operant conditioning, което просто да те накарат с малки rewards да продължаваш да инвестираш и време, и пари в тази игра, в което има допълнително. А не ли сме за това? Това е само сравнение на отдела. Развиване или разтастяване към нещо, към хазарта именно? Началото, е нещо да се зарибиш, после малко трудност така, ако мога да я миниш, накрая идват малко по-силни трудности, ако не мога да миниш, може да дадеш някой да се е някой. Много е. Няма нищо лошо това, и сега хора, що ми купуват начин. Вие много психологически изследване специално за тази част, как влияят игрите на мозъка на човек, например. Серотонина, който се отделя по време на играта, това нещо, което би го върнал отново, което кара да се чувства добре, това, което му дава този куш, което ще го накара и даже да плати. Мисля, имат специфични такива изисквания, които са в тотално различна сфера, но помага за разработването на игри. Реално. Дължени ли сте да посещавате такива лекции, да чете такива книги? Препоръчително. Силно препоръчително. Никой не си трябва да правим нищо. В принцип дизайна като цяло е много обширна тема. Това, което се опитвам да ви кажа, интерактивният дизайн е една много, много малка част, изрязана от глобалното мазало, ако мога да кажа, което е дизайна.
Много в тази връзка, има ли някакви планове дизайн да се включи в университет или... В България, ако не се лъжа, мога да би подходя по-добре, има развитие за точно подобни в гейм дизайн. Предалки на те са все още специфицирани толкова добре. В Канада, например, там вече имат специални паралелки, които се отнасят само към дизайна. Това е нещо ново, това е нещо, което все още наблиза на пазара. Хората не са се ориентирали напълно в учебната сфера за това нещо. Не е идентифицирано напълно ясно, но се почва да се правят тези опити за последните, може би вече 5-6-7 години глобално на свят. В София има скоро открита една програма в Художествената академия, но там насоката е малко по-различна, пак гейм дизайн. Но в Българския университет има програма, която е гейм девелопмент, която е надграждаща програма, след в програмата има компютърни науки. Пак е с друга насоченост. Това, което те интересува, мисля, че поне в България не е. Има ли театрото? Литература, да. Много. Повечето литература, която може да намерите, между другото, е точно дизайнери, които споделят своята опит през годините. Кармак е написал една предварителна дел за литература, също даже за дизайн. Меро и така нататък големи имена в... Джон Кармак. Той по принцип пред тогава, когато той е работил по игрите, той си бил дизайнер, програмисти си. Защото тогава е била така сега тогавашната реалност. В момента игрите са много по-мащабни, игрите са много по, как го кажем, претенциозни, затова и заради това се вече специфицират хората, които към какво да работим. Това е някакъв rocket science, мисля, че работиш. Камък ли? Да, май нещо такова. Ще не съм сигурен. По-голяма част е минало времето в клиента. Не само един човек дизайн, но... Да. Не напълно. Винаги, когато се работи в един малък тим, в един тим, там ролите се смесват. И даже в големи тимове, фидбека на целия тим е абсолютно оценен, защото не винаги един човек ще даде правилното решение и това е даже 100%, че не винаги един човек ще даде правилното решение. Хубаво е да се виждат всичките решения, да се евалюейтват, да се оценяват отделно за целта на играта. Това не е ключово за успех на една фигурна игра. Презентацията, идеята, която е стълбихме вече правилно. Ще се позволя да цитирам колега от една голяма компания, която чието име в момента ми обягва, никой не знае нищо в прав текст. Всичко е догадки, ще излезе някой на сцена, ще покаже една готина презентация за неговата игра, ще каже това и това и това, но това не значи, че това ще ви гарантира успех. Добрия ретеншън дава добрия резултат. Какво дава добрия ретеншън там? Предишни са добрия ретеншън. Да, си комплекс. Говорейки за Candy Crush Saga, Candy Crush Saga мисля, че е около стопната игра на King. Чак тя вече е стопна. Да, наистина тема таски много заглавя преди това, което никога не е чувал. Да. Успяли да оцелят? Най-вероятно са оцелили частта за чара, който представя визуално и това, което привлича, нали, за... имаше също още едно изследване отново социално изследване, че хората обичат да играят свободното си време, то ще е след ядене или преди ядене, нещо такова беше свързано с яденето, което ги кара да търсят или да се заинтересуват с нещо такова. Това, разбира се, много абстрактно казано. Но те просто успяха да оцелят това, което всички търсеха, реално проблем, за да стане толкова голямо. Clash of Clans, например, игра, която много от вас несъмнено са чували, това не е първата такава игра. Първата такава игра също се, ако не се върши за Facebook, казва се Galaxy Life и най-вероятно въобще никой не е играл. И е почти същият геймплей като цяло. Просто има по-добра презентация. Много по-добра презентация, много по-изчислени механики, нещата, които се случват, са много по-стримлайните за хората. И така, тъй като времето малко напредна, мисля, че това ще всичко от мен. Ако имате някакви въпроси, разбира се, аз съм на мнение. Да. Колко морално е да се пушат цигари? Игрите се правят, за да има хора да се наслаждава на тях. Ние не караме хората да играят игри, ние предлагаме презумпция. Нормално в нашето време, когато написано е да работиш в тази, когато има свободна време, и да се забавляваш. Когато има предстоящ текст,
то не задейва. Състоянието работи персонално за всеки. Няма го пръстрести в кръкени. Това игра, която аз персонално мога да ви кажа, не мога да гледам. Дуто, не се ми признавам. Дуто, ние сме хората са пресетени към всичко, може да се пресетиш към храна, към... Вие не си обвиняваме се нещо. Да. Да, обаче, това е това. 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 Минути има почивка до следващата лекция.